Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа трите продукта, които направих на клипче, пуснах в TikTok и ми изтриха цял канал с хиляди последователи, защото клипчетата имаха над 150 хиляди гледания. И това са продуктите, заради които ме беше спрян без предупреждение, без нищо. Беше ме изтрит целият канал в TikTok. А това са антипаразитната програма, която е за изчистване на организма от всякакви паразити. И не само, че изчиства, но и билките, които съдържа, лекуват организма, защото има орехче, пелин, карамфил, канела, иглика, лайка. След това е маслото от белия трън, което възстановява и пречиства черния дроб от цялата химия, която поемаме с храната, с водата, с лекарства и всичко. И това е зеолита на прах, който извежда тежките метали от организма, както на камъчета, така и на прах, имаме и на капсули. Това са трите продукта, за които аз бях направила клипче, беше озаглавен най-основното за нашето здраве, първи стъпки за изчистване на организма, защото без изчистване няма здраве. И ето това сега искам да покажа на вас, както има и тахан от бял трън, също имаме и брашно от бял трън. Това са основните продукти за здравето на всеки един от нас.